Днес е специален ден в детската градина. Юлиан, ставаш ли вече? Още няколко минути. Добре, мамо, айде. Ставам. Не може ли да си остана вкъщи днес? Много съм уморен. Юлиан, днеска не, днес е голям ден. Ще станеш ученик? Какво? Не, аз не искам да съм ученик, аз искам да съм в детската градина. Днес няма да ходиш в училище, но днес ще дойде директора на училището, иска да говори с вас в детската градина, за да може по-късно отидете в училище. Не, аз не искам в училище, искам в детската градина, се ми е тая. Аз не искам в училище, искам... Там е скучно. Завинаги детска градина. Тогава ще ходите заедно на училище. Няма ли да е яко? О, да, мамо, супер яко. Ще стане хаос, ако Юлиан дойде в училище, учителките ми ще се радват. Няма да се радват, защото аз няма да хора в училище. Завинаги ще съм детската. Последен ден в детската градина. Ще дойде директор и ще ни вземе и трябва да ходим на училище. Трябва да се сбогувам с всички. Здравей, Юлиан. Защо излежаш така тъжен? Слънчев ден е. Какво? Как искаме да сме с добро настроение? Радваш ли се, че ще си ходиме? Как така ще си ходите? Виждам, че всички сте тук. Виждам ви. Юлиан, тук сме в басейна, всичко е наред. Да, днеска няма проблем. Обаче, радвайте се, но повече няма да можем да се радваме на детската. Сега ще почнеш да плачеш ли? Какво ти става? Какво ви става? Защо всички сте спокойни? Последният ден детската, това не може да е така. Трябва да се сбогувам с всички. А този физкултурен салон смърди малко на сирене, но ще ми липсва. Искам завинаги да съм детската. Дори като порасна голям, искам пак да съм детската, цял ден да си играя. Здравейте, господин Чилих. Очаквах ви. Можем направо да започваме с интервютата. Много се радвам, че съм в тази детска градина. Всички от вас ще дадат на моето училище. Да, те се радват за училище. Сара, ти ще се радваш ли да ходиш в училище? О, да! Скоро ще сме в училище. Аз съм първата. Да. О, кухнята липсва ми. Ще ми липсва. Кой е това? Бригите, кой е това? Юлия, успокой се, това е директорът от училище. Основното училище ще говори днес с вас, защото скоро ще ходите в училище. Не го пускай. Защо така се държиш? Какво е това лошо настроение? Ще бъдеш много хубав ученик. Не, няма да стана хубав ученик. Аз ще съм завинаги супер дете в детската. В никакъв случай не искам да ходя там. И ако ме пита сега някакви неща, дали искам, ще му кажа не. И ще се правя на глупав. Какво се случва с Юлия днеска? Точно днес, когато идва директора. Надявам се всичко да мине добре. Ай. Така, ти си Сара, така ли? Да. Добре, Сара, имам няколко въпроса към теб. Може ли да кажеш първите букви на азбуката? Да, учихме го с Бригита. А, Б, В, Г, Д, Е. О, това е супер, браво, много добре. Сара, защо казва всичките букви? Така ще ни вземат всичките от детската градина и утре ще ходим в училище. Това е глупаво. Добре, а как изглежда с числата? О, това е лесно. 1, 2, 3, 4, 5, 6... О, супер, Сара! Със сигурност ще дойдеш в нашето основно училище. Много ми харесва твоите знания. Може би в първия клас. Аз ли съм наред? Не, сега е Сара наред. О, добре, аз съм след това, не знаех. И Бригите, да, радвам се, че ще ходи в училище. Да, ще си ходи от детската градина. Шегуваш ли се? Не, аз нито не искам в училище. Юлиан вече дойде. Так му е наред. О, толкова се радвам, че ще ходя, ще бъда ученичка. Юху! Сара, защо се радва? Как може?
че ще напусне детската и ще ходи в училище. О, това е Юлиан Фогел. Аз познавам твоята сестра, много добра ученичка. Всъщност най-добрата в нашето училище. Сара, слизаме надолу, а Юлиан, моля те, държи се добре и отговаряй на въпросите. Добре, Юлиан, имам няколко въпроса, заповядай тук. Но ако си толкова добър, колкото сестрата, няма да има, сестрата няма да има проблем. О, само ако знаеш. Да, разбира се, като сестра си съм и много се радвам за училище. Добре, Юлиан, разкажи ми сега, знаеш ли няколко букви от азбуката? О, да, разбира се, това е толкова лесно, много се радвам, че съм в училище. Букви, така ли, като броколи или писма или коли, буквите са нещо много лесно. Смятам букви, имах предвид, а не думи, но добре. Юлиан, знаеш ли числа? А, разбира се, математиката ми е съсед. Цифри, разбира се. Това е, например, вода, огън, вятър, дъжд. Това са числа, нали? О, Боже. Юлиан, съжалявам, но мисля, че не си готов за училище. Мисля, че няма да се получи и с теб. Добре, съжалявам всъщност. И ще остана в детската, нали? Какво казахте, че Юлия няма да ходи в училище? Какво се случва? Ами, приките, говорих с него и той ме изненадва. Не знае нищо. Добре, тогава оставам детската. Супер. Исках да стана ученик, но съжалявам, няма да се получи. Юлиан, изобщо не е въпрос, не можеш да станеш детската. Но чучи не могат да отиде в училище. Да, но ти си на 6 години, а това е максималната възраст, не можеш да останеш повече в детската, трябва да ходиш в училище. О, той на 6 години, добре, ще говоря с друг директор, може би ще го вземе той. Какво? Не, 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 аз няма да ходя в училище, аз ще остана, няма утре да хода, ще седа тук в детската. Искам завинаги да съм тук. С моите приятели те не трябва да ходят, но те сигурно искат да ходят в училище. Не искам да си тръгвате, но трябва да се сбогуваме, защото от утре няма да се виждаме. Повече няма да сме тук. Не искам да говоря с това. Оставам тук завинаги. Някой знае ли какво остава на Юлиан? Защо плаче? Каква драма прави? Ами, честно казано, мисля, че той прекалява. Това е само разговор с директора. Ами, Андрея, аз трябва да говоря с тебе. Иска да ти се извини, защото след това няма да се виждаме за всичко, което съм ти правила. Отутре? О, добре, няма да питам нищо. Добре, приемам ти извинението. Благодаря. Ешли, иска да ти кажа нещо, понеже е последния ден детската. Ами, да ти кажа честно. Иска да ти кажа, мразя те. Какво? Не мога да повярвам, в последния ден детската. Никой нищо не ми каза. А сега трябва да се сбогувам и с туалетната на детската. Имахме добри времена и лоши. И трябва да ходя в някакво друго училище, но не искам. Юлиан, може ли момент, трябва да поговорим? Не разбирам, ти се радваш, че ще си ходим от детската и това утре. Моля? Утре? Защо реши, че утре? Знаеш какво имам предвид? Не, измисляш си. Това е последния ден, детската, а ти искаш просто да ни изгониш и се радваш. И не ни предупреди, и сега този директор иде, аз не искам в училище. По-късно, но не сега. Юлия, днес не е последния ден, детската, това. И може няколко месеца, но просто директора реши да дойде да поговори с вас, за да реши кой ще бъде? Това беше за подготовка. Да, Юлиан, не ти ли казаха? Съжалявам. Това беше те, за да... Настъп не се справи много добре, но... Какво? Утре няма да ходим на училище? Значи, че аз няколко месеца ще съм в детската градина. Да, трябва да поясня. Още си в детската градина. Но ще имаш втори шанс. Ще дойдеш в училище и ще направим още веднъж теста. Но аз няма да съм ученик сега, нали? Добре, ще дойда да говоря с теб. Хора, разбрах, че няма да ходим утре в детската, в училище. Радвам се, Юлиан, че най-сетне се успокои. Разбира се, ние знаехме, че утре не сме на училище.
Бригита ни каза, че ще решат кой в А и в Б клас ще... Искаше да прецени дали сме първи, за първи А или първи Б. Наистина, аз се държах толкова глупаво. Но ще ходя в училище, за да направя още един тест с директора да решим А клас ли ще съм или Б. Смятате ли, че е разумно да дадете втори шанс? Ами не, но... Но мисля, че той нарочно ми отговаряше така, защото не искаше в училище и искаше да си остане в детската. Затова ще му дам втори шанс. Ще го очаквам в училище.